игрите бе малко става. Здравейте на всички, сега пак играя Half-Life. И Го е, човек. сега говоря с един мой приятел. Човек, с чушките говориш. Еба си му. Ебах му от трудния мам, братле. Приятел. 2 кила за мен. Оттам не си. Да, бе, тук съм снимам клипчето. Вау. Човек, ти нали преди имаш една програма за снимане, която беше с една гигантска червена точка на десктопата и аз ти питах какво е това и ти каза програма за снимане. Как се казва, мами, кажи? Ами ще видиш, чакай малко. Къде падна, бе? Не мога да преборява. Господин най-великият от всички зубаки. Vi nu cantar la historia, porque esa noche muerto pusieron no sé mi categoria de partenza e che poi c'è andiamo di scrivere che caspita di così sago bata Fai attenzione, adesso stai dire me che si vuole delle pinguini. Къде ме перна? Аха. С коя програма снимаш? Маникама. А те си, бе. Аха, видех. Те си. Ара, бе. Не, бе, що пътна, бе? Човек, знаеш кое я ще правя като краш? Ще качвам само в YouTube. Други да правя клипчета, които да са точно 500 мегабита, пак ще качвам в YouTube. Няма качвам в VBOX. Аз спомням си, че преди бех така, само в YouTube качвах, ама после почнах заради тебе. Ма я пак да се върна. Я ще почне там да качвам, защото аз повече тук много не ми се занимава да чакам. Да знаете, ще го кача това също и в... И ме следете вече там. Сега като свърша клипа. Чак някакво път говориш ми прекъсваш. Да, защото едновременно и снимам за това. Човек, Dexter Economic, но за какво ми прави гигабайта? Те си, бе. Стават къде? Аха, виде го. Сега не намери да ми лагнеш, бе, да ти се не знае. Чая да се взема малко. Не, бе! Падна, бе. Омъга. Да, аз това си викам омъга. Стига, бе! Абе, не ще ти промчи телевизора. О
Омага, не, отказ. Тева, как го прави този отманя, бе? Ай, човек, правиш клип, не крещи като откачен. Ще като откачен. О, да бе, само че дето крещиш. Не, просто и то ме нервира. Его е, пак. Абе, как го прави, бе? Човек, лоеме ли се на баш, че крещиш? Ще ме да пусна клипа. После да си прегледаш клипчето и да видиш, че крещиш. Да, пак би то. Знам си, че нещо има, някаква тайна това загубеняк. Компресори... Ето. Даже... Не, пак му оцели, да не знам как го правиш, бе. Иди ми верно да го напсувам това, ама снимам клип. Има какво ми се бъгна 11%, 7%. 12%, 7%. Омага. В това имаше някаква игра за снимане. CS и Лига не стават. Всеки може да снима на тия две игри. Трябва да видя някаква страшна и някаква семейна игра. След трябва да има някаква игра в този тъп свят. Това беше мен, дано клипа да ви е харесал. Следете ме в YouTube, това вече и аз там ще качвам. Следете и също моя приятел, ще сложа линк в коментарите да го следите. Това беше мен, чао!